Музиката започва там, където свършва словото. Летописа на музикална България са създавали и създават великолепни композитори и изпълнители, надарени да владеят този надсловесен, чудотворен език. И нищо друго не е важно, освен уменията им да ни завладяват с неговата магия. Панчо Владигеров е един от най-изтъкнатите, най-живите и най-темпераментните представители на българската музикална култура. Неговото име отдавна е преминало пределите на нашата страна. Винаги вдъхновен и сигурен в онова, което пише, здраво стъпил на земята, която обича и най-възторжено възпява. Панчо Владигеров се превръща в българска национална гордост. Той има заслугата на основоположник и първомайстор на редица жанрове в българската музика, като инструменталния концерт, цигулковата соната, миниатюрите за цигулка и пиано, клавирното трио. Съвършеният му оркестров стил го нарежда сред създателите на българския симфонизъм, а изключително богатото му клавирно творчество го поставя начално място в българската клавирна музика. Българска сюита, третия клавирен концерт, превръщат името му в легенда за всеки българин, способен да откликва емоционално на мелодии, хармонии, ритми и багри. Алексис Вайсенберг, любимият ученик на Панчо Владигеров, е изключителен пианист. Първият си рецитал изнася едва 10 годишен. На 14 години свири за първи път с оркестър. Постепенно и с лекота завоюва световните сцени, но както сам той споделя, останал е българин по душа и въображение до края на живота си. Петър Ступел е любимец на няколко поколения българчета, започвали деня си с зайченцето бяло и заспивали с телевизионния Сънчо, порасвали с песничките от "Таралежите се раждат без бодли", с мелодията на хармониката от филма "Точка първа от дневния ред", с мюзикалите "Старинната монета" и "Баща ми бояджията". Помага му Божата дарба, доброто образование, както и чисто човешката незлобливост и толерантност. Времето му се отблагодарява с това, че продължава да пази спомена за многото му красиви песни и мелодии, създадени с талант и любов. Името на Милчо Левиев е записано в големите енциклопедии по музика. Създател е на групата Jazz Focus 65, с която дава силен тласък за развитието на джазовото изкуство у нас. Той е повлиял върху изграждането на поколения музиканти, както и върху респекта, който има към България в джазовите среди на Съединените щати. Музикант с световна слава, наречен в Холандия брилянтен цигулар, Веселин Ешкенази продължава семейната традиция да живее с музика и от музика. Тя е неговата съдба. Още от дете се изявява като оркестров водач, виртуоз на цигулката. Солист е на оркестри по цял свят: Софийска филхармония, концерт Гебау оркестър Амстердам, Лондонски филхармоничен оркестър, оркестрите на Монте Карло, Мексико Сити, Прага, Ирландският национален симфоничен оркестър, Баховия камерен оркестър Берлин и други. Където и да бъде по света, винаги се връща в България. Вярвам, че има нещо по-голямо от нас, което ни обединява и което е по-силно от всички нас. Богът за мен идва чрез музиката, споделя цигуларят. Академик Николай Кауфман е музиковед, фолклорист и композитор. Има изключителен принос в проучването и съхраняването на българския музикален фолклор. Записал е над 40 000 народни песни и инструментални мелодии. Автор е на повече от 2000 хорови песни, 240 оркестрови творби, музика към танцови постановки, пиеси за пиано. Неговата композиция "Безродна невеста", станала емблематична за мистерията на българските гласове, е в един от последните албуми на групата U2. За около 50 години академик Кауфман събира еврейски музикален фолклор, песни, чути и записани по градове и синагоги. През 1990 година получава Грами за втория албум на мистерията на българските гласове. Ярък забележителен принос в българската музика имат още редица композитори и изпълнители евреи: Етиен Леви, Арон Аронов, Менахем Бен Сусан, Бенцион Елиезер, Морис Аладжем, Якоб Голдштайн и много, много други.